Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Fortnite Криеница. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, не забравяйте, че може да използвате Support Creator кода ми, като по този начин подкрепяте мен и канала ми. А сега, приятно гледане! А, Васе, нещо не иска баба ти да дърпаше за окулото. Що не си оправя леглото, бе? Мърлё. Аз никога не си оправям леглото, брат! Нали помните клипа на Оме ТВ? Беше вечерта и леглото си беше така от страните, аз смисъл да. За какво да си го оправям, като аз си лягам по 20 пъти на ден за по 5 минути и така? И то всеки път се разбутва и баба ми... До сега беше оправено! Лег да и го разбута! И аз викаме ми, затова не го оправи просто. Между другото, взех си нещо полезно да ям, познайте какво е. Онова да ти взимат бисквитката. Със какво е свързано? Вкусен плод и се накапах по носа, брат. В смисъл, лад, изпръска ми. Портокал. Грейпфрут. Мандарина. Портокал. Аз търся. Аз се крия, моменталически. Ай, сега ще умреш. Започваме с най-доброто. И взимаме това, което... Винаги взимаме. Ябълка! Абсолютно. Тири си с мотора, бе! Ох, майко! Ко цай да търсиш така? Майко. Стъпнах! Айде! Не, изключи го, много бучи! Аз съм гадно вкусно бананче. Криво се на много добро място. Бате, експлозии, мексплозии, какви глупости се случват тук, майко. Мексплозии. Тук чувам някой. Абе, Василий, ти само... с какъв скин си? А, мачък. Ето много мачки има. Каква мачка си точно? Кой се е скрил тук? Излезе през прозореца! Не мога да изляза през прозореца, дори да искам. Брат, видяхте тук, що беше до мен! Къде отиде, бе? What the fuck, как не видяхте да си? Майко! Брат, после на записа ще го види, много ще сме, сигурен съм. Айде бе, игра, дай ми да си... Не искам да съм тук! Млъкни! Няма да млъкна. Ще ме убиеш. Васи животното. Брат! Моля ви! Моля ви! Ти ще млъкнеш ли? Не! Как ще млъкна? Ще ме убиеш. Дай ми да си сменя нещото! Брат, ти разиш битичето. Като някакви животни сте, ще ме изядете хиени мръсни. Вие гадни хиени гадни. Опа! Един замина. Умря. Ти път загина. Леле, всички цепите. Стига тя експлозива, братки, си тя ракети навсякъде. Как те сте? Кой е тая ябълка, гадна малка? Yes, монстра оцеля за първи път, човек. За първи път! Здравей, бях банан в кухнята. Е, аз не съм бил в кухнята никога, бе. Твар. Време е да ви покажа... А та е малка е... ябълка ми изтрови живота. Не знам, ама ще ти покажа. Аз не знам как те ме видя. Ти гледаше право към мен, бях до един храст отвънка. Видяхте първоначално, ама... И как ме изгуби? Еми брат, не се виждаш. Еми браво, после като те изгуба аз, да не ми правиш сметка. Какъв си ти, бе? Не!
Без да исках се оттрансформирах! Не, не, не! А, фейк котсто! А, вие сте на свобода, нали? Боже ми, не. Не, не сме на свобода. Как? Бягай! Аз отивам да търся на любимото място на всички. Така, което разбира се е върху дървото. Който е върху дървото да го мисли. Мерси за кила, този пич просто си... Брат, защо се хлъзгам, бе? Хлъзгаш се, значи си някъде в къщата. Време е да тествам. А, добре. Един път. Окей, май няма никой. Хубаво ще разгледаме. Хубаво, а, принципно е така, невъзможно да му убиете вече. Искам да питам само колко хора има в къща, чай. Ще свира няколко пъти. То свирането принципно обърква хората. Да, между другото, той битката някакъв път ги обърква. А, монстър е, здравей! Кво правиш там? Васко, Васко. А, махни той лък! Махни той лък, не! Излез от детската стая! Бавно, бавно, сдигнати ръце! А, така, танцувай! Монстър ще ти свирна! Гери го, гери го! Не бе, тук е някъде, стой, сега ще намерим. Или ме виждаш през стената, това е другият. А, здравей! Не. Бе, какво може да си? Телевизора отгоре? Аре, чао, се чупа. Бързо, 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 бързо! Тръгна да ходиш. Как? Дайде, дърпайте! Дърпайте, дърпайте, ще ти дам едно дърпане. Тука моля вляза? Не. Тука къде мога да се скрия с това нещо, бе? Може би ей на... What? А, това колко е счупено! Я чайте, чакайте. Добре, никой не е половинката от хляба този път. Та книга винаги ли е тука? Да, винаги е тука. Да се свирним един път. Убихаме. Какво превозно средство имам? Никакво. А, не, и това! Никога до сега не съм... Айде! Да изядем бай монстъра. Боле, бе, това е тъпо. Това е тъпо място, което съм бил. Майка ти! Айде! Гей ги ти с моторетките! Добре, защо? Трябва да левитират нещата! Тихо! What? Аха, ябълка! Добре! Рип! Още една ябълка! Бум! Три! А, what? Тук ще получих и... чай малко, това... Тук има някой в краста. Или на дървото. Всички го бандира са тази вратка, животни бе, ще го сипате. Майко. Айде. Той е някъде тук. Добре, как му връзна толкова? Ето го! Подскочи! Бум! Айде! Аз убих всички, само не. Всъщност един не съм. Искаш да ти кажа аз къде съм и да ме потърсиш? Айде, добре. Айде! Аз съм на покрива. Добре. Ето го, монстъра марширува. Скача върху колата. Просто предположих, че може би си там, иначе не те вижда да си знаеш. Айде! Финал! И този път не умираме. Аз този път знам какво ще се скрия и няма да ме намерят. Не ме интересува. Кво? Ябълк. Къде ще сме? Аз ти имам по стълбите, брат, да се навръна. Не ме интересува. А ти скажи да. Къде си. Чай, Лара ти показва нещо! Лара ти показва нещо! Качи се! А, не ми трябва, аз съм... Аре, намери ме да си.
Я? Намериме Васе. Ай, на същото място, чакай. Няма място вече. Не, не ми се дочу, ще ме издадеш. Ще те убия, ще те убия. Василе! Ще те изяма, ако го беше направил. Брата, аз не мога да се завратам, пропадам. Аз дори няма да се локвам като животно, брат. А! Е най-добре. Добре, монстре! Искаш ли да решаваме судоко с тебе или кръстословица? Добре. Ето го единия човек. Качи се веднага. Готов е със своят брутален лък да ни застреля. Опа, добре, мене ме подмина. Чуди се, чуди се. Чакай, ще спам. Ще спама свирката. А така, спами, спами. Майко! Майко! Никой не идва след тебе, никой не идва. А, един тръгна. Ах, майкото и животно. Усмей. Леле, жив съм. Как се измъкнах, не знам, човек. От се няма да успееш. Не. Ох! Ох! Мане, изкара ми акъла! Точно! В последната секунда, брат, успях да скоча и да избягам! Брат, не чао! Майко! Не! Добре! Добре! Мали! Минута и половина! Това беше най-напрегнатата гонка. Още трима се търсят. Ама те са в къщата. Ама другите, разбира се, ще тръгнат зад мен. Абе, пичо, разкарайте се, бе. Кой е това, дето стреля отдолу? Кот, ти ли си черния? Същия. Айде ходи в къщата, има двама, бе. Екереги, бе. Брат, що сте такива гадни животни? Къде отиде ти? Паси? О! Що така съм решил? Ари, дърпай ме! Добре, 30 секунди! Има двама отвън! Айде, коцага, се самоуби! Садна! Добре! Последни 15 секунди! Ще го издържим до края! Този... Един е умрял, останахме само двама, 3, 2, 1. Удри! Айде, точно на края оцеляхме до края. Идеално. Окей, като цяло в началото с оцеляването не ми вървеше кой знае колко, обаче ги избивах един по един. Дори и убих един човек случайно, но това няма значение. А пък накрая
толкова брутално им се измъкнах, че направо не успях да повярвам. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!